Здравейте! Днес ще ви запозная с един много опасен неприятел по доматите, така наречения доматен миниращ молец или Тута абсолюта. Някъде около 2006 година е пренесен в Испания, 2009 година е регистриран в България в няколко области: Благоевград, Хасково, Пловдив, Софийска област също е засегната. Това са пораженията от него. Значи, доматеният миниращ молец снася около 200-300 яйца, които по същество не са проблем. Проблема е, че от тях се излюфват ларви или гъсеници, които наяждат плода на домата, стъблото, листата и така нататък. Може да доведе до много големи щети на площите, които са засяти с домати. Понякога дори до 100% може да се изгуби продукцията. И това е още един домат. Тук имаше гъсеници, които съм извадил. Мислех да ги хвърлям, но така като гледам, те са взели вече да зреят и ако зреят, може и да изрежем само тая част, която е била засегната. Решенията. Значи имаше няколко години, които се чудех какви са точно тези гъсеници, дали са нощенки, дали е Тута абсолюта. В крайна сметка направих един капан. Сега ще ви го покажа. Така, това представлява капана. Има това тук е феромона по средата. Той привлича доматения молец, а самия капан съм налял в един съд вода и около 200-300 мл олио в най-горната част. Тук до преди няколко дни имаше поне по 5 се хващаха на ден. Значи за няколко дни съм изхвърлял по 20, които бяха отдавени. И видях, че има наистина проблем с него. И тук последния ден направих малко импровизирана мрежичка. Тая мрежа съм сложил. Така съм я закрепил от горната страна. С едно дръвче така си я подпирам и така я пускам вечерта. Така я пускам вечерта. Слагам отдолу едно камъче да прилегне хубаво към вратата, да няма процепи, през които да мине. През деня отварям. Молеца, доколкото го видях по капана, се хваща само през нощта. През деня не е активен. Така че през деня аз ползвам отварям, за да влизат полезните насекоми за опрашване. Като се смърчи вече затварям, за да не влизат молци. Това е един от подходите, с който може да се справите с него. Да се надявам, че вече няма да има никакви проблеми с него за напред. Това, което забелязах от последните години е, че той е активен поне в нашия край. Ние сме малко по-изолирани на по-високо място. Около юли-август месец. През останалите периоди на годината не съм засякал да има някакъв проблем с самия молец. Другия вариант, който може да ползвате за защита, е с химични препарати. Това е един такъв препарат Алверде на BASF. Той също може да се ползва. Тази година аз не съм пръскал, миналата пръсках един път, понеже предполагах, че наистина има такъв проблем. Сега ползвам съм да пробвам такива, опитвал съм се да ползвам такива уловки, които пак ги водят за молец, но аз молец нито един не съм видял на него. Другия тип уловки са тези, които ги дават уж за нощенка. Също не съм видял нещо да се хване като нощенка на тях. Така че според мен не трябва да се разчита много на тях, докато капана с феромона е много ефективен.
Силно някой ще пита откъде е купен феромона. Значи има се продават или в агроаптеки, или в ЕМАК. Той ще е специален феромон, който е за тута абсолюта или молец. Така че много лесно се прави капана. Има също и още един вариант за борба, който е с така наречените биоагенти, обаче аз така и не съм го ползвал него. За малки оранжери не знам дали е ефективно. Това са друг вид организми, които изяждат яйцата на доматения миниращ молец. Чел съм за него, че в Италия доста го ползват този подход, но това е за вече по-големи оранжери. Всяко е на открито, там трябва да се ползва или химикал, или биоагент с мрежи, няма как да стане, понеже е открито пространството. Така, толкова за този проблем. Опасен е, така че вземете мерки. И мога да ви покажа тук и два нови сорта, които посадихме, за да ги пробваме как се спрямо останалите. Единият това е чери домат, сорт сълзица на Института Марица в Пловдив. Има страшно много домати по него, яйцевидни като форма и са изключително сладки и вкусни. Другия сорт, който посяхме тази година, това е Розали. Това е сорт Розали. Този тук, той е по принцип по-малък, но ето има и доста едър екземпляр от него. Този също е Розали. Вкусен е домата, честно казвам, мен ми харесва. Това, за разлика от него, е розова магия. Тя става една идея по-едра. Това е розова магия. Всяко от двата е по-вкусен. Бих казал, че е по-скоро въпрос на вкус. Кой ще му допадне един или другия, пробайте ги двата. Както и миналата година си насяхме, това е сорт Меделина. Тук има ръгби. Ръгбито, както обикновено си се представя, силно. Колко домати има силно? Има поне 30 домати до сега. Не е и толкова висок. Така, относно краставичките, ние сеем гергана най-вече. Тази година съм посял само гергана. След доста експерименти се спряхме на нея. Така, и това е последния сорт, който посадихме. Това е така наречения червен градински или червен гигант, още му казват. Той обикновено става по-едър от останалите. Миналата година имахме домат, който беше килограм 120, ако не се лъжа. Така, имаме също и малко домати на открито. Сега ще ви ги покажа тях. Така, това са ни доматите на открито. Това е, вече се вижда. Това е също този червен гигант, нали, стават много големи. И тук се надяваме да не мине тутата. За момента мисля, че няма поражение, но това е най-вероятно розова магия. Нещо, което забелязах е, че листата отвън са, преди да сложа специално е тази мрежичка. Тук отгоре има една засенчваща мрежа. Тя е 10%. Аз се навих на 2 да стане малко повече засенчването. И тук нагоре вече листата се виждат, където са на сянката, са нормални. Няма такова нагъване, така че домата обича засенчване. Така, това беше нашата разходка. Надявам се видеото да ви е било полезно.